уважаеми дами и господа! Вие сте с Юнак ТВ, аз съм Никола Драганов и днес с нашите гости ще си поговорим за юнашките игри, които за 8 година се провеждат в нашето училище. Здравейте и от мен! Аз казвам Калян Дренцов, а това са нашите гости. Господин Желко Насов, основател и ръководител на първите юнашки игри. Господин Александър Русев, ръководител на четвъртите и седмите юнашки игри. Господин Мариан Галчев, ръководител на петите юнашки игри. Господин Любомир Георгиев, член на организационния комитет на игрите. Господин Насев, обръщам се първо към вас. Защо точно юнашките игри и защо те се провеждат в училище, а не някъде другаде? Интересен въпрос, Ники. Точно този въпрос беше зададен и преди 8 години. Тогава обаче те се съмняваха, хората се съмняваха, че една такава инициатива може да успее в 21 век. Обаче тези 7 години доказаха и опровергаха мнението на другите хора, на большинството, ако мога така да кажа. И всъщност юнашките игри се превърнаха в едни игри, които са образец, смея да твърда, в България. Защо в училище? Затова, защото няма друга институция в България, която по-пълноценно да работи с младите хора от училището. И защо юнашки игри? Затова, защото внедрява в децата, чрез един игрови метод, чувството на национална гордост и съпричастност към героите, които дадоха живота си за България. Много интересно. Господин Галчев, според вас какво ще спечели един ученик и какво ще изгради от юнашките игри? Един ученик печели най-вече чрез изявата си с доблестно представяне на юнашките игри във всички 5 дисциплини, които участва. А каква ценност изгражда? Може би най-хубавата ценност това е хармоничното развитие, което получава, защото всички игри са разновидни и са нужни доста качества, за да се изяви на игри. Господин Георгиев, ние знаем, че нашите игри са съревнования в 5 дисциплини между различните чети. Как точно се избират игрите? Кой ги измисля? Ние още от първите юнашки игри така върви като тенденция, че игрите постоянно търпят еволюция, промени, но се държим общо взето към 3 основни принципа. Единият принцип е играта да бъде свързана с нашата история, да бъде с историческото ни наследство свързана. Вторият принцип, който трябва да се придържаме, играта да бъде интересна, да бъде емоционална за децата, за да може да бъде въздействието на тях. Третият принцип, който така е основоположен, играта след като завърши, децата да са научили нещо полезно от нея. До тук имаме една игра, която не търпи никакви промени. Това е юнашкото ориентиране, тази страхотна игра. И другата игра, която миналата година въведохме, е така нареченото българско писмо, където учениците чрез състезателен характер от глаголица превеждат текст на кирилица. Господин Насов, какво е бъдещето на юнашките игри и на къде ще се развиват? Много сериозни въпроси задавате. Ако в момента бях един специалист по физическо възпитание от Финландия, например, вероятно при представянето на юнашките игри, ако им бях казал, че това е по един финландски модел, че има прекрасни педагогически и възпитателни резултати, поне 10 училища в България ще да въведат юнашките игри като модел на възпитание. Но те са малко скептични към нашата идея, така че мога да кажа, че юнашките игри ще се развиват предимно за сега в нашето училище. Ние наистина ще се радваме, ако има поне едно училище в България, което ще последва нашия пример и ще помогне. Няма учител, който не може да помогне в тази инициатива. Но ние трябва да гледаме в нашия двор и смятам, че тези 8 години доказаха какво могат да постигнат юнашките игри, затова защото ние чрез нашите възпитаници виждаме какви ценности изгражда
самите игри. Благодаря ви. Господин Русев, колко всъщност работа е необходима да се изпълнят юнашките игри в този си вид, който ние ги виждаме? Обемът на работа, който е необходим за подготовката на едни такива игри, наистина трудно може да бъде измерен. Самата началната подготовка за игрите започва още през есента, в началото на октомври месец. Игрите ги провеждаме в края на пролетта. Всичките тези 7 месеца, сме да кажа, трудно бихме измерили всичките усилия, всичките старания и най-важното желанието на децата те да се изявят по най-достойния начин. Работата, която един човек извършва, той намира сила от вдъхновението, което вижда в очите на децата. И като видите как възприемат нашата идея, оттам ние набираме сили и продължаваме да творим смело. Благодаря ви. Последният ми въпрос е към всички. Има ли примери Юнашките игри, които да ви вдъхновяват? Господин Георгиев, какво сме? Ами аз пак имам така пресен пример от миналата седмица. След приключване на една от квалификациите на игрите, видях едно дете от 5-ти клас, което беше много развълнувана, с насълзени очи. Нали, така опитах се да разбера за какво се дължи това нещо и тя мога да кажа, че ме докосна много с нейното изказване. Каза, че след като изиграва тези игри, усеща по някакъв начин жертвата на нашите предци и велики личности, които са дали дори живота си, са проляли кръвта си за една свята и чиста България. Аз се сещам за един пример от 5-те юнашки игри. В един от класовете се получи така, че когато се класира отбора на финал, останаха само с момичета по една или по друга причина. И въпреки това те не се отказаха, участваха на финала и с момичета успяха да спечелят 5-те юнашки игри и това беше достойно представяне на силните юнакини. Аз се сещам за един пример миналата година те бяха състезанията за воевода на четите и ми направи най-силно впечатление как децата бяха готови те да надминат всички свои възможности, всички предели, за да успеят да достигнат до следващото ниво, с което те да се докажат, че наистина са достойни да поведат отбора напред. Това, което е великото в тези игри, е, че човек надминава себе си и своите очаквания и своите възможности. Наистина е така. Благодаря ви, това е всичко от нас, а в следващият материал ще ви срещнем с финалистите от юнашките игри. Благодаря и на вас, драги зрители! Ако този материал ви е харесал, запратете канала ни за още юнашки новини. Аз съм Калян Дринцов, довиждане!